Основни акценти тази седмица в новините са отменената забрана за внос на украинско зърно, избирането на Иляна Иванова за български еврокомисар и изказването на председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен за това, че България и Румъния са готови да влязат в Шенген. Какви са останалите по-важни теми и новини, които вълнуват читателите на НСБГ? Ще разберем сега от главният редактор Александър Попов. Добро утро, Саш. Добро утро. Добро утро. Основен фокус сега през цялата седмица е украинското зърно, отмяната на тази забрана и изобщо дебатите в Народното събрание. Определено и за читателите така беше най-вълнуваща тази тема. Може би защото всичко стана някакси много бързо и така много натъмно. Това е доста важна тема, която така вълнува голяма част от българския бизнес, земеделците основно. Решението беше взето някакси от днес за утре, без така много информация. По-малко от 2 часа дебати в да, така и обсъждания. Да, нямаше и предварителни дебати, така да речем месец преди това, доколко нали, това падане на ветото е добре за България. Доколко както се каза, по бързата писта. По бързата писта и някак си остана впечатлението, че някой го налага това решение и за нас и за читателите, разбира се, остава само някакви гадания в различни посоки, които така дори излизат от рамките на нормалното, защото когато няма информация, започват спекулации. Ние ще търсим отговорите и на това как се случи тази промяна по отношение на позицията на земеделският министър, министър Вътев. Какво се случи там и защо след като той задаваше друго становище? Другото така доста странно нещо, как земеделският министър не знае за подобна промяна. Но както как всичко стана от днес за утре и някакси тази тема тепърва ще има развитие. В това, което съм сигурен е, че управляващите са били знаят със сигурност, че ще последват протести и тези протести по принцип на зърнопроизводителите никак не са леки и така обикновено водят до оставки. Да, и до блокади, и на граници. Разбира се, и аз не знам Сен Василев как изчислява нали, загубите, но ми се струва, че загубите от едни подобни протести никак няма да са малки. Нали, да, може да надминат тези 146 милиона, за които той говори. Не, то проблема според мен всъщност в цялата ситуация, че всичко стана без никаква информация и дори депутати и министри не знаят защо това вето падна. И така и не ни беше обяснено нали, какви са ползите, фърлят се някакви числа, милиони, но реално никой не знае защо. Всъщност сега по-важното е какво ще се случи след тази отмяна на забраната за внос и какви разбрахме действията, какви ще са на браншовите организации, протести. Което ще се случи са протестите, които ще ни очакват точно следващата седмица, така че ще има бързо развитие. Но по-интересното е дали ще има такава промяна, за каквато управляващите декларират, че ще има понижение в цените на основните продукти, че ще се понижи инфлацията. Дали това реално ще има такъв ефект? Това предстои да го видим, но от експертите, които досега в краткото време нали, си изказаха, аз не оставам с убеждението, че падането на това вето ще доведе до някакво понижение на цени. Да видим. Да, говорим за падане на едно вето, но пък едно друго вето, като че ли ще остане въпреки призива на Урсула фон дер Лайен, ветото за Шенген, защото видяхме и Австрия, която казва, ми няма да се съобразим с призива на госпожа Урсула фон дер Лайен. Речта на Урсула фон дер Лайен така беше някаква, как да го кажа, някакъв оптимизъм за състоянието на Европа. Разбира се, нас това, което ни касае, е влизането в Шенген. Изречението и че трябва да ни приемат в пространството нали, бързо. Тя всъщност Европейската комисия отдавна си е казала мнението. Ни е казала мнението. Това не е нещо ново. Но ние тук с някакъв възторг приехме тези думи и си помислихме, че до няколко месеца влизаме. Да, всъщност то не зависи от Европейската комисия. Но бързо ни върнаха в реалността. Австрийците казаха, че нямат никакво намерение да ни допуснат отново Шенген. Тук наред сега е българската дипломация, която също работи на тих фронт. Да видим дали може да постигне някакви успехи. Там при Холандия се забелязват някакви наченки, нали, че може да има разговори, но нека не забравяме, че в двете страни има избори, които
наделели популизма, шансовете ни намаляват до нула. Много сериозна ситуацията е в Нидерландия, наистина, защото там е служебно правителство към момента. Все още не се знае какво ще се случва и при тези избори. До година са изборите в Австрия. Самите български евродепутати казват, че шансовете ни да влезем в Шенген, поне сега, са доста малки. А ние се надявахме и бяхме си заложили един такъв срок и се говореше и от президента. Ние се надявахме, защото имаме голяма до края на годината възможност. Да, голяма част от от новата сглобка, нали, изведоха като приоритет влизането в Шенген и създаде впечатлението, че ни остава много малко. Сега, ние сме изпълнили критериите. Тук е ясно вече, че опира до вота на две държави, които обаче няма... Може би се вече че... по-политически въпроса за това дали... Той винаги е бил политически въпрос. Според мен, поне тази година, нямаме никакъв шанс за Шенген. Друга световна новина също предизвика доста голям интерес. Това е гостуването на Ким Чен Ун в Русия. Това от една страна, това от една страна показа Русия в каква изолация е. От друга страна обаче Северна Корея леко излиза от голямата изолация, в която пък тя се намира. Някаква сянка така. Да, която... големия въпрос е дали се договаря доставката на оръжие от Северна Корея за Русия, защото това би променило доста политически процеси в света. От една страна Запада така ще има проблем, тъй като Русия ще има възможност да попълни оръжените си запаси, ще даде някаква по-голяма стабилност на фронта. От друга страна, Китай едва ли е толкова доволен, нали, че това ще се случи. В общи линии притесненията са доста големи и тепърво ще излизат доста анализи. Той е малко там като зърнената криза, не излезе много голяма информация какво са договорили двамата лидери, но факт, че се говори най-много за оръжията, със сигурност е било тема. Да, със сигурност там очакваме да разберем и какво се е говорило, но всъщност там по отношение на тази среща излезе и такава информация, че Русия едва ли не е притисната до стената, щом прибягва до такива преговори с Северна Корея. Ами тя Русия наистина е притисната. Тя все по-изолирана остава. Въпросът е, че дали Северна Корея е най-удачният партньор, нали, с когото да преговаряш, тъй като и това е държава под санкции. Това е друга тема, която също се разкрива, защото нали, от една страна са оръжията, които Северна Корея може да даде, но от друга страна пък са продоволствените продукти, които пък Русия може да предостави на Северна Корея. Знаем там, че тя е държава под санкции. Всъщност големите опасения са дали Северна Корея може да получи така помощ в развитието на ядрените си оръжия, което пък касае вече САЩ, Южна Корея. Да, там дали ще има санкции от страна на САЩ? На региона. Да, те санкциите ги има, но въпросът е, че вече Русия не няма как да ги спазва, въпреки че преди колко 17-18 години, нали, тя се включи в тези международни санкции срещу Северна Корея, вече тези санкции изглеждат от тяхна страна ще паднат. Да, заговори се точно за това, че Русия нарушава тези рестрикции, които ООН е дало, в крайна сметка и Русия малко крива от правия път. Ами крива, но пък те си имат оправданието, тъй като пък Запада наруши споразумението да не се предоставя на Украина оръжие от Източна Европа, което е съвместимо с украинското. Знаем пък, че севернокорейското пък е съвместимо с руското, което те са на един тип, така че... Да, и се препокриват. Ами предстои да видим и какъв ход ще поеме войната и на къде ще продължи да се развива. Да, тя войната, така или иначе, той Зеленски призна, така че контрофанзивата зацикля, ако може да се каже. Всички прогнози са, че ще продължи доста дълго тази война и не знам защо всички ги свързват с изборите в САЩ. Нали? Беше добърнато Сашо в сайта днес БГ внимание на климатичните промени. Няма как да не подминем Либия, Гърция, Марокко, земетресението, което взе толкова много жертви. Ами да, ние така публикувахме и няколко анализа за климатичните промени и за защо се случват тези бедствия. Разбира се, това е съвкупност. Специално в България тези бедствия, които се случиха, аз съм убеден, че дъждът няма как само да е виновен. В Царево тези 300 литра. В Царево, да, разбира се, да. Това, което се случва по света, показва, че тези климатични
проблеми. Сега аз не съм експерт, но всички казват, че те са така една от основната причина за тези бедствия. Те първо ще ни предстоят много такива. За съжаление, се случват и в държави, където така и инфраструктурата не е кой знае как, колко добра. Говоря за Либия, говоря за Марокко, за земетресението. И съответно станаха свидетели на твърде много жертви. Да, наистина само с едно изречение да не подминем това, че все пак и през тази седмица имаме вече избран български еврокомисар Иляна Иванова. Ами да, според мен беше очаквано. Самото изслушване така ми направи впечатление, че по ресорите, които тя ще отговаря, нямаше много така конкретика. То няма много време, няколко месеца остава до пролетта. Да, и всъщност така лесен избор направи добро впечатление, разбира се, с нейното изказване и се надявам така да бъде достоен заместник на Габриел в нейната работа. Благодарим за този разговор и анализ на актуалните новини от седмицата.